Първото за страната изложение на каракачански коне събра животни и стопаните им от цялата страна. Дефилето на рядката българска порода се проведе на поляните под Родопския връх Перелик. Събитието е организирано от Националната организация по коневътство. Още преди старта на изложението, каракачанските коне демонстрираха свободолюбието си. Едното стадо от коне, както каза Хергеле, избяга и не можахме да го върнем. Не можахме да го върнем изобщо. Както виждате в момента тук около самия електропастир, едно се движи свободно, защото не може да го контролираме. Било така, защото каракачанските коне са отглеждали най-вече на свободна паша. В принцип в планината всяко едно животно се отглежда трудно, защото е тежка зимата. Иначе през лятото ги отглеждаме на свобода в Балкана. Превозват дърва за огрев, урат ниви, дърпат купи с сено. Допълва, че въпреки малкият си размер, може ли да носят товар колкото собственото си тегло и то в силно пресечени местности. В чистия си вид обаче породата се е запазила основно в Родопите. Характерното, още тук ви го показвам, малката глава, сухата глава, малката късата шия. Малки крайници, които са много здрави. Това е единствената автохтонна порода в България, за която последните 30-40 години не са полагани особени грижи на контрол по отношение на разводния процес. Породата започва да се променя. Нашата основна цел е да съхраним породата в нейния автентичен вид. За да запазят автентичността на породата, коневърите получавали държавна субсидия. За новините на Нова от Перелик, Анелия Веселинова.